старши бъдче. Ай, зависи. На микрофона, кой е сложен? Да. Здравей, с какво чувство посрещаш дядо Владика? Развълнувана. Да. Много щастлива, цветя. Щастлива ли си? Да, много. Това е удоволствие за нас. Да. Щастливи ли си? Да. Щастливи сме, че го посрещаме, защото това за нас е едно удоволствие да сме тук и да сме първите, които ще го видят. И се радваме наистина, че ще е той, защото... Развълнувани ли сте? Да, много. Радваме се, с 28-ми плакат. И Цветян. Как се казваш? Александра. Благодаря. Ей, това момиченце с розовото яйце. Здраве и успех да пожелава всички от името на гражданството, всички хората парка. Докладайте. Тук сега в митрополитския град ви посрещаме с добре дошъл, за много, много здраве и на много години. Жив за много здраве. Ευλογημένος ο ερχόμενος των όλων της κυριολάξης. Я
пречупени. Какво ще кажете? Добре дошъл, дядо Владимир. Добре заварил. Да сте живи и здрави. Винаги така да ни радвате. С вашата детска чистота. Благодаря. Добре заварил. Винаги така да украсявате и с традиционните носи, и с добродетелните си души. Да светите не само в този град, ами на всички хора да бъдете пример. Живи и здрави, успехи на учението. Дядо Владика, срещам в този град с огромно вълнение и щастие хора. Вие как идвате тук в своят първи ден? Също с огромно вълнение, с огромна радост, виждайки тази радост и любов на хората, няма човек как да не се радва, да не се вълнува и да не се дава сметка каква велика отговорност и задължение поема пред очакванията на всички тези хора. Какво е духовното ви послание към стотиците хора, които ви посрещат? Да бъдем единни във вярата, да бъдем наистина носители на християнската добродетелност и да се стремим да живеем в изпълнение на двете най-главни Божи заповеди – любов към Бога и любов към ближния. Вашата мисия в Неврокопската епархия? Да бъде
продължено, доразвито святото дело на моя предшественик, митрополит Натанаил. И наистина да бъде особено така силно развита просветата и възпитанието на подрастващите и младите, обучението им в истината на вярата и възпитанието в духа на евангелската добродетелност.
благословен Бог наш, сега, ныне и присно и во веки веков. Държаве, победе, пребивани, мире, здрави, спасение и Господу Богу нашему, най-паче поспешити и пособити им во всех и покорити под нозе их всякого врага и супостатом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ниде и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Всесилни Боже, Отче на нашия Господ и Спасител Иисус Христос,
когото си поставил за пастир началник на Твоята Света Църква, който избра своите свети ученици и апостоли, от които ние, приемайки доброто познание, се просветихме чрез Твоя Свети Дух и се научихме да вярваме в Тебе. От тях, чрез приемството на благодата на Светия Дух и изволението на освещения стол на Българската православна църква, Българска патриаршия, съм поставен и аз недостойният Твой раб да ръководя духовното стадо на богоспасаемата Неврокопска епархия, да наставлявам нейните свещенослужители, монашестващи и пасоми към спасение и да ги преведа към Твоето небесно царство. Ти, Господи, владико мой, настави ме в делата, за които си ме поставил. Дай ми разум и ме насочвай в това велико и отговорно служение. Отвори устите на мен грешния и научи ме да се моля, както подобава за всичко потребно. Ето със страх заставам пред Тебе, предоставяйки на Твоята безкрайна милост моята смирена душа. Направлявай моя живот към тихо пристанище и ми покажи пътя, по който да вървя. Защото Ти си, който управлява чрез Слово всяка твар със силата на Твоята неизказана премъдрост. Даруй ми дух на разум на моето незнание. Осени моите дела с дух на страхопочитание към Тебе. Обнови в моето сърце правия дух. Утвърди ме със силен дух против съблазните на моите мисли. Тебето съм наставляван всеки ден чрез Твоя благ дух към полезни дела да изпълня достойно Твоите заповеди. Нека ми бъде за спасение изпросната над мен Твоя благост. Всемилостиви Господи, дарувай Твоята щедрост на моето паство, за да го преведа към Твоите небесни селения, да всички ние с една уста и с едно сърце да възхвалиме Тебе, единия Бог в Троица прославен, Отец, Син и Дух Свети, сега винаги и во веки веков. Ваше високо преосвещенство, почитаеми гости, митрополити и всечестни отци, почитаеми представители на общинското ръководство на община Гоце Делчев Неврокоп в лицето на уважавания господин кмет Москов, скъпи в Господа, брати и сестри, в качеството ми на пратеник на Негово Светейшество българският патриарх Неофит и Светия Синод на Българската православна църква, имам високата отговорност и чест да проглася официалното встъпване в свещено служение и възкачване на Неврокопската епархийска катедра на новоизбраният и канонично утвърденият нов неврокопски митрополит, негово високо преосвещенство митрополит Серафим. Послание на българския патриарх и Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, до всечестния клир и богохранимото паство на Неврокопска епархия. Високо благоговейни, всеблагоговейни и благоговейни отци, преподобни монашестващи и благочестиви християни, служещи, подвизаващи се и живеещи в богоспасаемата Неврокопска епархия, зело възлюбени чеда в Господа, благодат вам от Господа Бога и спаса нашего Иисуса Христа, от нас же смиренних молитва и благословение. След настъпилата дълбока скръб сред духовенството и цялото православно изпълнение на Неврокопска епархия от веста за преселването от нас след продължително боледуване и представяне в Христа Господа на блаженно починалия и преснопаметен Неврокопски митрополит Натанаил на 16 ноември 2013 година за наместник на удовелия Неврокопски епархийски престол Светия Синод
На основание член 84 алинея 1 от устава на Българската православна църква отечески назначи виденският митрополит Домитиан, като му възложи да проведе избор за неврокопски митрополит. Съгласно посочените в член от 85 до 88 изисквания от устава на Българската православна църква. Светия синод в заседанието си на 22 декември 2013 година с протокол номер 48 в пълен състав състави листа с доизбираемите кандидати, която представи по надлежния ред на епархийските избиратели и на основание член 87 от устава на Българската православна църква, на 12 януари 2014 година епархийският избирателен събор избра и прогласи за избрани от клира и народа на Неврокопска епархия за достойни приемници на Неврокопския митрополитски престол мелнишкият епископ Серафим с 30 гласа и браницкият епископ Григорий с 28 гласа. Светия синод в заседанието си на 18 януари 2014 година с протокол номер 1 в пълен състав, като намери, че изборът е преминал в нормална и спокойна обстановка и добър ред и не са постъпили възражения и жалби по него, го потвърди и пристъпи към провеждане на канонически избор за неврокопски митрополит, какъвто се проведе в синодалния параклис свети благоверен и равноапостолен цар Борис Михаил Покръстител на 19 януари 2014 година след света литургия, чрез гласоподаване от страна на председателя и членовете на Светия синод в пълен състав. На основание получения равностоен изборен резултат, българският патриарх от името на Светия синод прогласи за редовно избран и каноничен неврокопски митрополит негово преосвещенство мелнишкият епископ Серафим, когато Светейшият патриарх от свое име и от името на Светия синод поздрави като новоизбран и богопроизведен митрополит на Неврокопската митрополитска катедра и пълноправен член на Светия синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, за което се състави акт, който се вписа в кондиката на Светия синод и се подписа от председателя на Светия синод и епархийските митрополити. И така, възлюбени в Господа чеда, с това каноническо определение на високопреосвещения митрополит Серафим, за ваш архипастир се удовлетворяват вашите духовни желания и нужди. Като има предвид неговата опитност, енергия, богословски познания и служението му в Светата ни църква, Светия синод се надява, че новоизбраният ваш правоправещ архиерей ще се грижи и отговаря на своето високо призвание, ново високо преосвещенство намери във вас свои възлюбени духовни чеда, а вие в него своя духовен отец, да при взаимна любов между пастир и пасоми, да може той по-лесно и успешно да отговори на своето архипастирско призвание, да оправдае вашите и на църквата надежди, като я ръководи по пътя на истината, живота и спасението и ви представя пред престола на Всевишния, здрави, чисти и святи, во славу Его Единородного Сина и Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Като известяваме с това наше послание вас, наши възлюбени в Господа чеда, за каноническото определение на Негово високо преосвещенство митрополит Серафим, призоваваме над вас Божието благословение и оставаме ваши в Христа молитвователи. Председател на Светия Синод Неофит, патриарх български, ете и вие, ваше високо преосвещенство, своето паство, което засвидетелствува с колко голяма обич, почет и вярност ви приема. Благословете и на добър час! Bye.
Ваше високо преосвещенство, Ваше високо преподобие, всечестни архимандрити, всечестни отци, уважаеми господин кмети, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми представители на българската държавност, възлюбени Господа, отци, братя и сестри. От все сърце възнасям благодарствени молитви към всемилостивия наш Бог, прославен Света Троица, Отец, Син и Свети Дух. Неизследимият Божий промисъл ме удостои с тази велика радост, която ни събра всички днес тук, в знаменития град Неврокоп, исторически и настоящ център на Неврокопска епархия. По Божия воля, изразена чрез избора на Негово Святейшество българския патриарх Неофит и Светия Синод на Българската православна църква от 19 януари 2014 година, ми беше възложено великото и отговорно служение на епархийския архиерей на Неврокопска епархия. Господ по великата си милост снисходи към моето недостойство и ме удостои да наследя Неврокопската митрополитска катедра от блаженопочиналия и незабравим мой и наш духовен отец и архипастир, Неврокопският митрополит Натанаил, и да бъда продължител на неговото свято и велико дело. Повече от 2 месеца дядо Натанаил не е тук между нас. Неотешима е скръпта от разделата ми с него. Измина време на тежки изпитания и скърби, на подвиг и молитви. Но Неврокопски митрополит Натанаил остана завинаги в сърцата ни и ни завеща примера на своя свят живот. Поех тежкото душепастирско бреме с радостното упование, че няма да бъда сам, защото знам, че ще бъда сред свои единомислени братя и сестри в Христа и верни съработници. Най-голямото уверение за това е нашата радост и любов, вашата радост и любов, с която приемате избора ми за Неврокопски митрополит. Благодаря и на многоуважаваните епархийски избиратели за техния избор, на епархийските съветници, архиерейските наместници, на клира и на всички православни християни от охранимата Неврокопска епархия, за любовта, с която приемат този избор. Благодаря на всички, които с дела и молитви бяха съпричастни към провеждане на избора за Неврокопски митрополит. Благодаря на всички, които дойдохте днес в град Гоце Делчев, славния Неврокоп, за да бъдем заедно в тази дарувана ни от Бога радост. Изпросвам още веднъж молитвената подкрепа на всички и призовавам вашето благословение и неговата милост да бъдат над вас всегда, ние и присно и во веки веков. Амин. Искам да изпълня един свой синовен дълг към Негово Святейшество българският патриарх Мат Неофит, който вчера следобед на изпращане от Светия Синод помоли да предам неговите сърдечни топли поздрави към всички вас в Неврокопска епархия, към всички скъпи гости, които дойдохте днес, за да бъдем заедно в тази радост. Приемете неговите благопожелания и архипастирски благословения. Също така ме помоли и Негово високо преосвещенство видинският митрополит Домитиан, който след като беше тук
като временно управляващ и макар и за кратко време успя да види и се убеди в силата на вярата на православният народ Европейска епархия. Благодаря на всички вас още веднъж. Личному митрополиту нашему Серафиму Невропольскому со священным клиром и Богохранимому его пастию и сохрани нам многое.
Ваше високо преосвещенство, Ваши преосвещенства, уважаеми гости, уважаеми съграждани, дами и господа, изключително щастлив и развълнуван съм, че днес толкова много хора заедно посрещаме новия духовен водач на нашата Неврокопска епархия, митрополит Серафим. След голямата скръб и чувството за осиротялост, което ни обзе след кончината на дядо Натанаил, изборът на неговия достоен наследник, митрополит Серафим, отново върна у нас надеждата, че обединителното и патриотично дело в Неврокопската епархия ще бъде продължено. Бих искал да пожелая на негово високо преосвещенство митрополит Серафим да има много здраве, сили и търпение, за да ръководи по най-добрия начин нашата епархия и да бъде пример за християните в нея. Вярвам, че като духовен наследник на дядо Натанаил, митрополит Серафим ще продължи неговото дело, ще преобщава все повече хора, млади хора към църквата, ще помага на всички нуждаещи се, ще ни бъде опора и извор на гара в трудни моменти. Ще бъде до нас, за да ни благославя, споделя радостта ни и да ни обединява. Вярвам, че дядо Серафим ще бъде патриот, справедлив духовен водач на миряните и винаги близко до нас, отворен за болките, радостите и нуждите ни. Нека Бог му помага. Всички ние го посрещаме с огромна вяра и надежда, изпълнени от радост сърца, и му отправяме нашите благопожелания. Добре дошъл, Владико, и за много години! Да връча знака на нашия град, на негово високо преосвещенство, митрополит Серафим. Мъдро ръководство да върши малките ежедневни добрини, които Спасителят е предоставил на човека. Пожелаваме ви здраве, дълъг живот и много години благодатно да ръководите на Неврокопска епархия. На много ялета, високо преосвещени Владико! Следва кратко. Добре дошли, Ваше високо преосвещенство,
и в сградата на Неврокопската митрополия. Пожелавам ви от името на служителите с Божия помощ, а и с наша помощ, успешно да надграждате делото на блаженно починалия дядо Натанаил. Предавам ви и вече като стопанин на тази сграда и ключа, откъдето да управлявате епархията. Заповядайте. Може да считате, че този дом, вратите на този дом ще бъдат винаги отворени. Войната не сте веби, от панда и порта са туто и кортина и тес и олусас. За всички, които имат желание да участват в градивната дейност на Европейска света метрополия, на Ванон Мерош, той и Кодомикова Ерго, и си раз добротечно. Всички, които се нуждаят от каквато и да е помощ, морална или друга, която е по силите на Седата Митрополия, винаги ще бъдат добре дошли и ще бъдем радостни, ако можем да откликаме на нуждите, на желанията и да бъдем съработници, да бъдем и помощници във всяко едно добро начинание. Още веднъж добре дошли. Има по някаква вечерка, която отците са успели да приготвят пред вчера и да днес прегнатите момент на подготовка. Така че, моля, заповядайте.